статични еритроцити, заспали. Тези балончета фактически са еритроцитите. Виждате как са слепнали по двойка. Прави впечатление. Слепналите еритроцити, тежки метали, има и разни други частички, като ето тази, например, която е... Обаче тук тя не се вижда, защото при мен е по-голямо полето. Ето това е при нас признак на оксидативен стрес. Най-често някакъв по-забавен детоксикиращ момент в черния дроб. Проблеми понякога може да дава с изхождането, нали, това, което говорим, и жлъчката. На принцип този метод е интересен, защото тук се вижда основно храносмилателната система, защото тя кръвта облива, тя е много голяма площа, как се като лимонени такива. Да. Lemon shakes им казват. Да. При хората са като гирляндия така. Слепнали. Сега ще ви покажа как се виждат белите кръвни клетчици, които при тебе са нормални, нямам много какво да кажа. Това е лимфоцитче, а това е моноцит. Голяма клетка, която те са тия чистачите, заедно с гранулоцитите. Понякога се вижда, ако има възпалителен процес, гранулоцита как папка разни бокуци. Виж колко са по-бързи, по-такива събудени. Вижте колко е чиста самата плазма отдолу. Виждаш ли? Къде са ми тежките метали? Айде де! Някъде са се оттели. Ето ти го тежкия. Виждаш ли го тук? Къде се... Да. Но по принцип са много по-подвижни. Няма и тази статичност и... значи пак има слепени на групички. Това вече може от друго да е ПХ на кръвта и значи при тревоги става кисело и те почват потенциала да им се променя. Но като цяло вижте колко по-добре изглежда, нали? Се вижда.